Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod Prop Hunt, а именно криеницата, която доста време не сме правили. Ако искате още на нея, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И не забравяйте, че тази вечер от 20.00 съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Какво правиш, бе? Кихам. Ненормалник. Ненормалник. Какво беше това киха? На това ли аз срам? Айде после ще наваксаш. Няма да ми отнеме толкова време да направя клипа. Да не говорим, че пъхаш някакви пликове в шапчето. Това са маски, които ще ти... Маски, букуци. Ивай, мани ги тия парца. Айде, монстре, умираш! Мали колко много време имате да се криете! Умирай! Що чувам някакво шляпане? Не! Гаден вестник! Убиха ми вестника! Убиха ми и монстъра! Оф! Няма да игра тази игра. Василия, ти ме прави батъл, бе. Напълно. Боц. А, това беше човек! Моля! Явно. Бира гадна. А, това какво е? Чакай малко. То умря. Я, ски! А не, сноуборд. Бате! Тук малко разблъсках, ама... Никой от тези не беше човек. Абе, от тука чувам някой! Моля? А, умря! Някой беше на оборта, ама никъде не го видях. Трябва да слушам са. Това се щупи. Това се пръсна. Къде? Айде! Майко! Как мърдаше мазно! Това оръжие е много гадно. А, не, стана грешен предмет. Не бе! Най-накрая добре. Имаше едно нещо, което е по-малко. Не с ляв, със се се става. Не, съвсем не става при мен. С мен не става само сега бутон. Батаре, бе! Имаш много малко време. 17, 16. И аз какво да направя? 13, 13, 12, 11. Ти виждаш ли времето? Да, виждам го. Е, ама не, това долу или... Какво е това? Той ще е половина винаги. Оф! Майко мила, къде се заврях? О, намерихме един, тук го разпорихме, само лето аз не си взех килчето. Удри. Вие сте 9 човека. Самоубивайте се, давайте. Аз съм на едно кръв, защото съм малко нещо. Омага, тази куко е застанала нагоре, долу с главата човек. Куко е надолу с главата, това е убиец. Имам малото таунт са 45 секунди. А, още един си съм убрал, браво. От тия малките играчки кукли. Да, аз исках да стана такова, обаче не ми се получи. Чакай малко. Диня има. Ха! Не! Как го мисля, бе? Ей, животно, вързал си! Какво? Къде се скри? Видяхте! Не! Майка ти! Няма да пуска бомба, защото е твърде лесно така. Ще те убия сам. Не ми затвари вратата, аз съм монстра! Още хора! Умря от тази бомба, която пусна този човек. Помост! Помост! Здрасти, монстре! Къде това, бе?
сърцето ми. Майко! Това беше откачено. Чашка бе, глед съм аз. Брат! Лели, имам аут там за 20 секунди. Та врата, шо е затворена? Чакай малко. Ти си се затирана, си се върнал тука. Кенче? Не си кенче. Шо бъгвам така, бе? Остави от тази стайка, монстре. Ти си тука, значи. Ай, ела тук. А, не! Къс! Ела тук, не ме зад. Не, не иска да ти затворя вратата да ме мализеш. Не! Стой! Не! Мир! Мир! Не, видях някакъв друг да премина. А това беше мой. Ти път не слезе надолу, мизерен ти път. Брат, ти ще долу. Е, тук има хоро! Е, има човек! Монстр има човек! Убий го! Монстр има човек! Къде? Човек, който не се трансформирал, бе, виж го, бе! Човек е подскача! Гръмни го! Моля, това не го убих с един удар. Айде, умирай, бе. Аре, бе! А, чакай, какво? Кво? Това има много живот просто. Боже, да, да, той като е човек с повече кръв. Ти си тука още някъде. Чашка? Това е кенче. Консерва ли, не кенче. Той ми носи граната! Не! Ау! Как заболя? Айде! Марш! Василие! Веднага чувам звуци. Само от без да искам. А, вие отдолу ли сте тръгнали, бе? Рип монстър. Мисля, че ми спава отпреде на... Оле-ле. А! Рип! То не мръдна. Твърде лесно нещо. О, чай да се стопля малко. Така... What? Я да гледаме тук, преди някой се беше скрил. Ма не знаех какво беше. Изглежда чисто. Ау, това го убиха точно пред мен. Някой тук умря. Това какво е? Не знам. Чай да не гръмне. Ай, тука нещо ме блъска, бе. Мали, това хвърля целия алкохол. Ти къде си? Бебе, здравей. Някой извика от тука, брат. Къде? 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 О, то ми избяга. Чай, бас, гонех един. То кенчето, където беше на... О! Умри! Не знаех, че аз ще умра. Ама си заслужаваше. Опа! Втори рунд. Искам да стана онова мъничкото. Моля. Моля, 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 моля. Everybody dance now. Чакайте малко. Това тука е синьо обаче. Ти си син. Въсе, монстъра идва за тебе. Не, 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 монстъра няма да дойде за мене. Body dance now. Не! Моля, вляза в динята. Няма да мога. Сезам! Сезам, отвори ми и после кажи ми. Мале, ами аз го загазих много тежко. Трипаловски! Браво, монстъре! Монстъре?
Кажи. Ти ли си това беля? Не знам какъв си. Подскачам в... В кухнята подскачам. О, не! О, не! Разкарай се! Кухнята подскачам. Приятел, разкарай се, моля ти се! Ей! А така, давай да... Затрупай ме! Ай, да плюх се чак! Васе, познай къде отивам. Познай къде отивам. Пате! Кой затвори? Какво? Айде, моите! Бате! Това моето оръжие е много криво, кълна се! Много ми виждам, много ми обичам. Излез! Излез, бе, мишка! То се прецака, убих го! Добре! Мале! О! Ама защо аз нямам такива оръжия? Имаш. Това не е честно. Дай ми го това. О, имам помпа, добре. Чайте да сложи другата слушалка, за да чувам. Мале, кенче. Нещо говори тука, бе. А! Ей, ей! What? Нещо гръмна много тежко, някой умря. Някой говори? Някой говори тука. Е, брат, аз исках да ме погледнеш в очите! Да направим очен контакт! И да те гръмна! И този отгоре се сгаши. Ай, монстър, ти да не умря, бе, никъде не съм те видял. Да, умрях. Подскачах, чакай. Колко ти не ме видя и твоя колегата ми метна бомба. Дай да сложи малко дравца. Стой. Така, опа! Тук що са се събрали всички, бе? Безплатен обяд ли дава? Давайте, аз съм гладен. Чувам го. Защо пишеш, че е кафене, като има толкова много фурни? Брат, сигурен съм, че го чух тук някъде. А, някакъв стрела там горе. Ага. Тук горе мога ли да се кача? Я чакай, май да? Не. А, моля? Той продължава да стреля там. Па! Е! Жалко! Той някъде горе! Умря! Бе, как го видяха, бе, брат? Той се плъзгаше като змия по тавана. Не знам! Ей, монстър, с 4 убийства! Аз колко бях, не видях? Аз не играя дори. Като хората, аз само тебе искам да убивам. Аз съм с 6, с най-много убийства съм аз, разбихме ги. Малко ме хвана яд, че не успях да оцеля нито един път, но картата беше наистина трудна и мъничка. Все пак съм доволен от това, което се получи. Надявам се и вие да сте. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите пълни коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!